Ето най-честата грешка, която хората допускат, когато купуват имот с ипотечен кредит. Миналата седмица пак се случи. Грамотен и отговорен човек обиколил няколко банки сам, прилежно събрал оферти, сравнил ги, избрал най-изгодната и на метри от изповядването, бам! Банката намалява оценката с 15%, заемът става недостатъчен, човекът е дал капаро, а не може да затвори сделката. Ще загуби и парите, и имота, като цяло кошмар. Дойде при нас и каза: хора, нямам късмет. А всъщност той просто нямаше знанията. Банките са като антибиотиците. Всички лекуват, но не се пият еднакво и в комбинация с други лекарства дават странични ефекти. Например, една от големите банки в момента предлага много атрактивна лихва и действа доста експедитивно в оценката, но си запазва правото да я коригира преди финалното одобрение, което ще получиш месец по-късно, точно преди сделката. Друга пък ще даде по-висока лихва, но стойността, дадена от оценителя в началото, остава същата до самата сделка. Ние познаваме всеки продукт в детайли, затова ако размерът на кредита е на ръба, задължително входираме във втора банка, за да гарантираме, че купувачът ще има нужната сума на време. Самолечението може да бъде опасно. Да теглиш кредит без специалист също. Затова ако искаш да получиш най-изгодната оферта за кредит, последвай ни.